Добър вечер, дами и господа. Това е национална телевизия България 24. Вие гледате политическото предаване Точка на кипене. Аз съм Илия Петров. Основната тема в нашето предаване тази вечер ще бъде патриотизмът и криворазбрания неолиберализъм. Гост в студиото е народният представител от ВМРО, господин Красимир Богданов. Здравейте, добре дошъл. Добър вечер, господин Петров. С който съм по генералната тема ще поговорим и за парламентарните и общински инициативи на ВМРО. Петте минути на водещия този път няма да бъдат съпроводени с музиката на композитора Константин Манолов, тъй като в момента решавам как да сменя фона на началото на предаването. Надявам се, че моят избор ще ви зарадва отново следващия път. Но за сега продължаваме с сценария, като имате предвид, че ще имам два видеоматериала, докато говорим с господин Богданов, които са подготвени от репортерите на телевизия България 24. В края на предаването ще ви представя и двете класически рубрики. Първо, класацията Гаф на деня, в която ще може да участвате, като подредите и класирате вашите предложения на страницата на предаването във Facebook. И накрая ще завърша с рубриката Избрано от мрежата. Избрано от мрежата, това са новини, продуцирани от вас, които ни държат на штрек, карат ни да се срамуваме или пък се чувстваме горди. Това са анализи, коментари, статии, постове, епиграми, които са елегантни, проникновени, екстравагантни, забавни и понякога даже глупави. Това, разбира се, не означава да се отвивате на произволни теми само за да влезете в ефир. В крайна сметка, изборът ще го правя аз. Предаването се казва Точка на кипене. Това е онази точка, която ни кара да скъсаме въжетата и да ставаме свободни. Изберете свободата си, изберете себе си. Вашите въпроси, мнения и позиции може да изразите на телефон 02-988-0564 или на страницата на предаването във Facebook. Дами и господа, сега направете усилие и напрегнете вашето въображение, но и вашия разум. Два кораба са преживели корабокрушение. Да си представим, че ние от малкия кораб сме успели да се установим в една спасителна лодка. В нея сме, например, 50 човека и има още място за най-много 10. Тоест, общия капацитет достига до 60. Другият кораб обаче е загубил спасителните си лодки. Да допуснем сега, че ние 50-тимата в лодката, които сме били заедно на нашия кораб, дълго време, виждаме как още 100 души плуват във водата и ни молят да ги пуснем в нашата лодка. И за да бъде картината пълна, трябва да се знае, че тези 100 души са хора, които ние изобщо не познаваме. Много заплетена ситуация. Има три варианта. Понеже всички имат равни права, да приемем всички в лодката и да се удавим. Втората опция е да пуснем само 10 души. Само че как ще ги изберем? Ще гласуваме ли? Ще хвърляме жребий? Или ще вземем първите 10, които успеят с бързо плуване да ни настигнат? И третият вариант е да не допуснем повече никого в лодката. И трите варианта, дами и господа, са с неприятен привкус. Ние, разбира се, няма смисъл да се тревожим за начините, по които сме се озовали в такава ситуация и пред такъв избор. Не може да променим миналото. Само че единственият полезен вариант е варианта на тъй наречената сурова любов. В такава спасителна лодка има само сурова етика. Ако ние приемем третия вариант, аз не бих изпитвал огризения на съвестта или тежестта на вината. Ние не сме създали тази ситуация, а сме попаднали в нея. И на обвиненията на чувстващите вина неолиберали и мултикултуралисти, бих предложил да станат те от своите места и да ги отстъпят на другите,
като по този начин се освободят от своето чувство за вина. Защото основният принцип на неолиберализма, извън икономическите му грехове, е хората да се третират безпристрастно. Не бива, казват те, да се допуска неща, които са извън нечий контрол, като случайни фактори, обосновани по рождение, пол, цвят на кожата и прочие. Да определят начина, по който този човек се тренира и оценява морално. И все пак има един такъв фактор. Мястото, където сме се родили, и той играе много важна роля в нашия морален живот, дори според най-отявлените либерали. Та тази всеобща толерантност изисква ли от нас да потопим собствената си лодка, за да потвърдим идеала на безпристрастността? Предлагам, дами и господа, сте разбрали метафората и за да бъда вече ясен, а не иносказателен, ще подчертая, че космополитният либерализъм се провали на фона на глобалните реалности. Не можем вече да си позволим да бъркаме идеалното с реалното. Абстрактният хуманизъм е невъзможен в реални ситуации. Затова патриотизма на хората във всяка страна към този момент в развитието на историята е далеч по-важен от общата безпристрастност, за която вече споменах. Впрочем, терминът хуманизъм е лансиран от Цицерон. Проповядването на всеобщия хуманизъм довежда до това, че Марк Антоний го обезглавява, поставя главата му на трибуната на Римския форум и произнася: сега можеш пак да кажеш, че словото е по-силно от оръжието. Та така с хуманизма на Цицерон. Не, че Марк Антоний го достига по-добра съдба. Когато той е разбит от Октавиан при битката при Акциум, дори коня му го предава. Но стига толкова с историческите разходки. Криворазбрания, неолиберализъм и мултикултурализъм ни поставиха в реална ситуация, която не може да бъдем безпристрастни. Такава ситуация можем да бъдем само българи. Вие гледате Точка на кипене, аз съм Илия Петров. Добър вечер отново на господин Красимир Богданов. Бих искал да започнем с продължение на тази тема патриотизма и криворазбрания неолиберализъм, тъй като дълго време неолиберализма, включително аз бях запален по него, предлагаше едни права на човека, които при 25 години по времето на социализма ние не ги притежавахме и смятахме, че е редно не само ние, но и другите хора да ги притежават. Нещата много се промениха. Аз казах какво е моето мнение. Не знам вие какво мислите. Сега не мога да крия, че някога и аз се чувствах, пак повтарям, някакси запленен от тези идеи. Може би е характерно за по-младите години, не знам. Добър вечер, господин Петров, на вас и на зрителите на Национална телевизия България 24. Несъмнено България е страна, която е преживяла доста трудности в исторически план и обременността от 45-те години недемократично управление на страната няма как да не се отразят върху желанието на хората и порива към свобода и към освояване или присвояване, ако щете, на либералните ценности. Само че като че ли ние се оказахме прекалено големи светци или по-големи католици от папата, както се изразява нашия народ. И в момент, в който ситуацията в глобален мащаб се променя драстично, се оказва, че ние нямаме чисто националните патриотични устои, които да изправят нашето общество пред тези предизвикателства. Тук мога да дам конкретни примери с държавите от Вишеградската четворка, ако щете, или държавите в централната част на Европа, които въпреки превратностите на времето, разпада на империи в средата на миналия век, също държави, които са преживели комунизма, запазиха своето национално самочувствие и гордост и като че ли отстояват много по-добре националните си интереси от това, което прави България. Освен всичко друго, ние живеем в един изключително
напрегнат регион. И ако направим едно сравнение между нашата външна политика и външната политика на нашите съседи, да речем Гърция, Турция, че дори и Сърбия и Румъния, виждаме, че тези страни отстояват и на първо място поставят своя национален интерес за своето външно-политически стремеж. И членство в различните световни организации или европейски, и защита правата на и претенциите за национални малцинства от други държави, с тях винаги са водещи и ги поставят на първо място на преговорите за каквото и да било. Ние фрустрирани от загубата в войните за национално обединение, вероятно, да, през първите години, първите десетилетия на миналия век, и разбира се, обременени от последиците от комунистическото управление на страната, като че ли изпитваме една вродена вина, че това е точно така, да, едва ли не носиме първородния грях в себе си и трябва да го изкупваме сега по някакъв начин, като правим непрекъснати отстъпки и компромиси със своите национални интереси. Но пък, слава Богу, в България все още има, ще използвам така един термин, малко познат и навяваш други алюзии, здрави сили. Все още има такива в страната, които наистина са поставили по-високо от всички други властови, материални, финансови или други облаги, са поставили идеята, че България в днешното глобално време трябва да запази своята идентичност, трябва да запази своята цялост, трябва да бъде достатъчно силна, просперираща, да бъде духовен обединител на българския народ и на всички българи, независимо къде живеят. И смятам, че дойде времето точно на тези политически формации, които залагат на патриотизма като своя отправна точка, да намерят по-широко участие в решаването на проблемите на страната, в управлението. И това го предизвиква самата ситуация, в която живееме. Ние виждаме, че мултикултурализма и неолиберализма, за който говорим, катастрофираха в европейски мащаб. Ние колкото и да искаме да бъдем човеколюбиви, хуманни, алтруисти и така нататък, срещу нас стои една сила, която не се интересува от това. Говоря за ислямска държава, говоря за нейните представители, които чрез бежанската вълна нахлуват в Европа. Говоря за тези хора, които са второ или трето поколение европейски граждани, са от арабски произход, при които допълнително се осложнява ситуацията от социалното положение, в което се намират. Каквото и да си говориме, тези хора точно изпълняват ниско квалифицирана работа в големите западноевропейски държави. И това допълнително осложнява положението. И когато срещу теб идва един човек, който иска да наложи своя начин на живот, своите възгледи, своята религия, и това да го наложи със сила, дори с отнемане на човешки животи, каквито вече имаме стотици случаи, хиляди може би, включвайки войната в Сирия. И ти заставаш срещу тях и казваш, ама не дейте така, бъдете човеци, уважавайте нашите ценности, традиции, ние ще ви приемем тук. Сами ние вкарваме вълка в кошарата и сами се изправяме пред ситуацията, или да приемеме ценностната система, макар че с доста голяма фантазия това може да се нарече ценностна система, което идва от изтока, или да го приемеш и да станеш такъв, или да минеш под ножа, колкото и грубо да звучи това нещо. Сега, докато говорихте, се сетих, че само преди 3-4 години патриотизма не изглеждаше толкова модерен. Ние бяхме в рамките на Европейския съюз, границите не съществуваха, членове на НАТО, взехме да гледаме на нашата отбрана като предзададена от член 5 от договора. Сега в един момент се оказа, че такива организации, които са настоявали патриотизма да не отива в миналото, станаха модерни. Това в някакъв смисъл е парадокс, но така се случва в историята. Ами то може би не е парадокс, а той е стаен консерватизъм в такива формации, като ВМРО, която аз представлявам в случая. И тук може би като историк е добре да се върна малко по-назад във времето, тъй като в България, пък и въобще като понятие консерватизма, винаги е натоварен с негативен заряд. А това е една идеология, която де-факто се стреми да съхрани всичко стойностно и ценно, което са постигнали обществата или съответните държави, да го предаде на следващите поколения и, разбира се, реформите и промените, които се извършват, да не стават така прибързано и да се избегнат грешки,
които могат да станат и на които ние сме свидетели всъщност. Да. Но за съжаление в България консерватизма като идеология, като политическо представителство изчезва в края на 19 век, още с последните правителства на Константин Стоилов на Народната партия. И от тук нататък либералните възгледи, трансформирани в различни политически сили, като че ли стават не само преобладаващи, а водещи до известен период от време единствени в българското политическо пространство. Затова казвам, че ВМРО има изключително важно място в днешния политически живот. Нещата, за които сега говорим и които вече българският дори политически елит ги възприе като важни за оцеляването и спасяването на нашата родина, ние ги говорим от 10-15 години. Да, така, и тогава това напомних, че вие ги поддържахте тези тези. Те се приемаха за екзотични тогава, за едва ли не крайни ксенофобски или както Лютви Местан ни нарича национал-популисти, че дори напоследък използваш и думата фашисти в Народното събрание. Абсолютно в прав текст това е казвано от трибуната на Народното събрание на няколко пъти. Като което човек се откачил. Прав сте, да. Но какво се случва в момента в България? То не само от сега, още от 90-те години. Имахме едни региони на страната с смесено население, в които живееха българи и мохамедани. Тези хора бяха достатъчно добре интегрирани в българското общество, работеха, обличаха се светски, имаха приятелства с етнически българи или с други общности, получаваха достойно възнаграждение за своята работа, бяха контактни. Какво се случи след промените от 10 ноември 1989 година? Постепенно започна капсулиране на тази етническа група особено. В Родопите нямам точна статистика, но не по-малко от 300 джамии чисто нови са построени в последните 20 години. Горе-долу мисля, че е такава статистика. А и всеки човек, който минава през този регион, може да види, да не говорим, че България е на първо място по глава населението по брой джамии в Европа. Да. Тези хора бяха посредством различни политически действия, подчинени, обвързани само с една политическа сила в България. От тук бяха подчинени икономически, чрез тютюнопроизводството, всеизвестния фонд Тютюн преди. Бяха поставени в едва ли не феодални взаимоотношения с лидерите на Движението за права и свободи. И от тук нататък последваха още по-радикални действия. Все по-често се виждат забулени хора, жени. Все по-често виждаме изяви на духовници, които са на заплата към турското външно министерство, защото няма какво да криеме. Не е тайна, че имамите в България, духовниците са изпратени от Турция или са завършили там и реално се отчитат пред турския посланик в България. Появиха се радикални ислямисти. Ето случая в Пазарджик. Появиха се нелегални мюсюлмански храмове, случая в Люлин. А последните дни получих информация, че това не е изолиран случай. Има такива и в други български градове. Предстои още малко информация да събера, за да мога да го оповестя публично, къде и как има такива. И всичко това води в една посока на създаване на една общност, която не иска да се интегрира в българското общество, или мултикултурализма, ако се върнем към темата, какво представлява? Мултикултурализма представлява дезинтеграция на определени обществени групи, на религиозна, етническа, расова или някаква друга основа. Точно това, за това е пример България. И нещо повече. Ердоганова Турция, значи Турция беше допреди 15-тина години светска държава с така може да се каже добри перспективи за европейско развитие. Няма да се връщам по-назад във времето от годините на Мустафа Кемал Ататюрк и европеизацията на Турция, но ние сега виждаме точно обратния процес от това, което беше достижение от годините на Мустафа Кемал Ататюрк. Ердоганова Турция се вмесва в вътрешните работи на Република България, на една суверенна страна. Чрез тези действия, за които споменах. Чрез стимулирането и подпомагането на политически сили, да, които, това ще говорим след малко, които не са, мога да кажа, не преследват отстояването на българския национален интерес. Да, и говорейки за
Това, което става по отношение на мюсюлманите, виждаме не само капсулиране, но виждаме едно разширено влияние и турцизация на мюсюлманите в България, защото мюсюлманите в България не са само турци. Тук имаме татари, имаме гагаузи, имаме българо-мухамедани или още известни като помаци, имаме много цигани, да речем, които са мюсюлмани. Но Турция, връщайки се към тезата на османизма и сега на неосманизма с проводника, книгата на Ахмед Давутоглу «Стратегическа дълбочина», отново се връща към ония времена, в които каза, всеки, който е мюсюлманин, е турчин. И ние вървиме към турцизация, към исламизация на България, това е безспорно. И ние предупреждавахме за тези неща. И като че ли никой, нито ДАНС, нито Министерство на вътрешните работи, нито прокуратурата обръщаха внимание на това. И вече когато ножа е упрял в кокала, те се сетиха, че ако продължи в тая посока тази исламизация и турцизация, ще дойде момента, когато процес ще стане необратим. Аз все още се надявам, че процесът не е необратим и българската държава има механизми и сили да спре това настъпление. Естествено, уважение към всеки различен, уважение към всеки, който е от различен етнос или религия, нека в къщи на битово равнище да си спазва традициите, обичаите, езика, на който говори, но това не трябва да става правило, защото точно този мултикултурализъм и отстъпчивостта на Европа, на европейците, на нашата християнска цивилизация доведе до там европейските градове да са едни гета, в които местното население е малцинство, доведе до там тези хора, които живеят на гърба на социалната система на съответната държава, да са враждебни към нея, да извършват терористични актове, като последните, които бяха и в Париж, и в Брюксел. И ако не се стъпи на здрава основа, смятам, че нищо добро не чака Европа. Но като казвам това, не казвам, че пък ние не носиме своята отговорност и европейците за това, което ни връхлита. Отдалечаването, тая лесна смилаемост на всичко, което ни се предлага. Може би, ако направим алюзия с по-далечни времена, ние се намираме в един период, в който се намирала Римската империя по времето на своя упадък. Да. Приема различни ценности, различни идеи, различни богове, различни хора, разширява своето политическо и икономическо влияние, а същевременно ерозира отвътре. И ние виждаме една ерозираща Европа. И както вие споменахте преди малко, тези, да не звучи пресилено, структури, прехвалени Европейски съюз, Северноатлантически военен пакт, къде са в момента при ето една криза се получи геополитическа, едно известно количество бежанци идват, ето тези сили, които претендират, че са водещи в света и че ще могат да защитат тая цивилизация, те се оказаха абсолютно неподготвени и в невъзможност да направят каквото и да било срещу една най-обикновена бежанска вълна от хора, които идват без оръжие. Представете си, ако тази вълна тръгне въоръжена и тръгне да завоюва. Даже като че ли тези структури нямаха и желание да вършат това. Сега, докато говорихте, се замислих, че всъщност границите са много полезно нещо. Имам предвид стените. Някога, когато падаше Берлинската стена, ние се радвахме. Само, че ние забравяме нещо много важно. Стената може да пречи да отидеш някъде, да те загради в собствената ти държава, както беше в Берлин. Но стената се поставя не само да пречи на тебе, тя се поставя да пречи и на варварите. Така че зависимо от коя гледна точка е гледана. Границите са възникнали тогава, когато възниква държавността и тогава, когато има какво да пазиш. Когато си натрупал или богатство, или някакви стойностни неща, или някакви хора, които трябва да се отбраняват от околните варвари. И затова са възникнали и границите, и оградите, и крепостите по този начин. И ние сега видяхме, че суверенитета и националната сигурност са нещо много важно и не са празни фрази, както ни убеждаваха псевдолиберали и демократи в последните десетилетия, защото ние разбихме тази система, която работеше перфектно преди. Вие знаете, че не можеше да влезе никой чужд граждани, който иска да наруши границите на България, без да бъде задържан или без да му се случи някои по-лоши работи от това. Границите се правеше много жестоко.
Но ние казахме, ето, ние нямаме врагове, трябва да отворим всички граници. Нека да не бъдем чак толкова добронамерени и либерални, защото виждаме, че и Австрия почва да строи граници, и държавите, които стоят доста по-назапад от нас, и така се смята за традиционни носители на демократичните ценности. И тук мога да кажа, че до голяма степен и нашата заслуга в Народното събрание, а и мнозинството осъзна, че може би това е единствения начин да се защитат български територии от наплива на мигранти. Изгражда се оградното съоръжение по граница с Турция, което така възпира до момента до голяма степен, независимо, че не е изцяло, тъй като виждаме ежедневно, че има преминаващи групи, но възпира до голяма степен тези хора, които искат да нарушат нашата територия. От друга страна, действията по изпращането на органи на МВР, сега и на армията. От днес вече има изпратени, точно така. 47, но тежко, добре въоръжени. Но те ще нараснат до 500, доколкото съм информиран. Да. И някои сигнали, които така чрез интернет пространство от различни доброволчески формирования и групи, които безспорно бежанците гледат, виждат. Видяхме, че разполагат с модерни телефони, айфони от най-нова технология, така че те виждат в интернет каналите, че когато дойдат в България, се случват някои не чак толкова приятни неща за тях. И ето тук е възпиращия ефект на тези хора и на тези формирования, които охраняват границата. Иначе, погледнато реално, тази огромна маса, която е тръгнала да се преселва в Европа, защото тези хора не идват просто като някакви изстрадали бежанци от войната и стормозени. Всъщност война има само в Сирия в момента, да? Но ние виждаме, че идват хора от Афганистан, от Ирак, от Бангладеш и от цяла Средна Азия, ако щете. Тези хора са агитирани от местни ходжи и имами, които чрез проповеди в джамията им втълпяват, че тези хора трябва да дойдат в Европа, че тук ги чакат неземни блага и че тези хора трябва да извършат оная заветна цел на исляма още от време на неговото създаване, една световна империя на ширията, един световен халифат, каквито опити е имало поне на няколко вълни са се случвали и от арабския халифат, и от Османската империя, и слава Богу, европейски държави са успявали да реагират и в голяма степен и с активната намеса на България в различните варианти на държавност, каквато има по това време. И смятам, че тук ние пак имаме една историческа мисия, може би. Нека не звучи пресилено. Ние отново сме застанали. Всички се сещат за Тервел и за прочитата му битка. Но ние отново стоиме на пътя на исляма в момента. И ако не военно, поне с опита, с тази натовареност, която носиме от всичко преживяно и от цялото бреме, което сме понесли в 500-те години турско робство, може да бъдем доста добър източник на информация за нашите западни приятели и партньори, за които исляма и Близки изток изглежда нещо екзотично, изглежда като приказка от 1001 нощ. Тоест, бъдещето на Европа преминава по някакъв начин през миналото на България. Това, защо не? Това е съдба. Понякога и периферията може да влияе на центъра, не обратно. Тъй като казахте за заплахите от страна на Турция, които бяха директни, само преди 4 дни случи нещо много неприятно. Аз не съм си го и представил, че е било възможно. А да видим кадрите първо от учредяването на ДОСТ и след това от анкетата, за да може да продължим с господин Красимир Богданов да говорим по тази тема. Колеги, ако обичате. Лютви Местан и симпатизантите му официално учредяват новата партия ДОСТ днес в Националния дворец на културата в София. В началото на събранието Местан благодари на хората в залата за, цитирам, смелостта да присъстват и допълни, че те вероятно са били подложени на репресии, целящи да ги откажат да дойдат на конференцията. За пореден път Местан заяви, че ДОСТ ще бъде антиолигархична партия. Учредителната конференция преминава при засилени мерки за сигурност и огромен журналистически интерес. В словото си пред делегатите, лидерът на новата партия и бивш председател на ДПС подчерта още, че той и симпатизантите му са обединени от вярата в универсалните евроатлантически ценности
и дълбокото убеждение, че българският национален интерес е неразривно свързан с НАТО и Европейския съюз. Тази вяра включва свободата, отговорността и толерантността. На конференцията присъстват и журналисти от турски медии. Специален гост е посланика на Турция у нас Сюлейман Гюкче, както и представители на дипломатическите мисии у нас на Франция, Полша, Украйна и редица турски депутати. Добър ден! Какво мислите за новата партия на Лютви Местан? Нищо не мисля. Добър ден! Какво мислите за новата партия на Лютви Местан? Нямам време. Добър ден! Какво мислите за новата партия на Лютви Местан? Не. Мислите за новата партия на Лютви Местан? Добър ден! Какво мислите за новата партия на Лютви Местан? Оф, мам го по... Цигани. Какво мислите за новата партия на Лютви Местан? Нямам мнение. Какво мислите за новата партия на Лютви Местан? Няма място въобще. Добър ден! Какво мислите за новата партия на Лютви Местан? По принцип, към него имам негативно отношение. И към партия? Ами нямам достатъчно информация, нали, към момента, какви са целите на тази партия, но не харесвам начина му на изразяване и злоупотребата със словото. Какво мислите за новата партия на Лютви Местан? Нямам никакво отношение, не мога нищо да ви кажа. Аз... Всеки има право да се сдружава. Бъдещето ще покаже какво е. Не бих могла да кажа нищо. Добър ден! Какво мислите за учредяването на новата партия на Лютви Местан? Какво мислите за партията на Лютви Местан? Добър ден! Какво мислите за новата партия на Лютви Местан? Моля! Какво мислите за новата партия на Лютви Местан? Какво мислите за новата партия на Лютви Местан? Какво мислите за новата партия на Лютви Местан? Бързо. Какво мислите за новата партия на Лютви Местан? Еми, какво да ви кажа, аз не съм от етническите българи, аз съм си българин и нямам мнение, не мога да кажа нещо лошо. Просто го приемам като факт, го приемам. Какво да кажа? Мислите ли, че може да промени нещо? Ами, мисля, че може да промени нещо, да. Специално може би, защото, нали, вече се скараха с Доган и може би от тази гледна точка, че се скарали, може би... Затова е целта според мене, да го надвие. Но ми се струва, че хората или не са разбрали какво се е случило, или ако са разбрали, не са го възприели реално. Първо, доста е турска дума, която означава съсед или приятел, доколкото си спомням. Нали, да не си развалим до стука, имаше един израз. Второ, ситуацията е избрана изключително добре, тъй като целият Европейски съюз е заложник на Турция. Ние не можем току-що така да не го взимаме предвид това. От друга страна, това не само, че е откровено предизвикателство, това е храчка в очите на българския народ, на българските управници, която храчка те нищо не направиха до момента. Сега, аз се надявам, че съда няма да регистрира тази партия. Ако обаче това стане, вие готови ли сте да сезирате Конституционния съд за нейната очевидна антиконституционност и заплаха за националната сила? Това е безспорно и смятам, че не само нашата организация, но всички нормални български политически сили, правителството, Министерството на вътрешните работи трябваше да вземат отношение. Извинявайте, че ви прекъсвам, имаме зрител, нека да им дадем думата и на тях. Слушаме ви. Добър вечер. Уважаеми господин депутат от ВМРО, ние с тревога следим... Момент, само да помоля колегите да пуснат колоната, за да може господин Богданов да чува вашия въпрос. Давайте сега. Въпросът е към господин Богданов. Първо искам да кажа, че ние с тревога следим набезите на исляма чрез бурки, мурки. Това е едно прелюдие към по-мръсни намерения на исламистите спрямо източно православна България. Затова ви молим да си гледате работата сериозно с Националния фронт Спасение България и да отбивате всеки такива домогвания. Просто искам да кажа, че трябва да гласувате да се забранят бурките на всички места в България. Бурки надолу по Турция, по Сирия, по майната им за извинение.
Ние сме малка източно православна държава и нямаме намерение да допускаме такива мръсни истории, които знаем докъде ще ни доведат. А що се казае до партията на Местан, нямате право да допускате регистрация. Това ще бъде взрив в държавата и всички българи ще изскочиме срещу вас в парламента, ако това го допуснете. Благодаря за вниманието. Благодаря, господин. И аз, както виждате, май мислиме по един и същи начин с някои. Да, да продължа мисълта, да. И в отговор на това, което нашия зрител постави. Безспорно, ако се стигне до такова решение да бъде регистриран тази партия, веднага трябва да бъде сезиран, и ние ще го направим, разбира се, Конституционния съд, за неконституционност на тази нова формация. Вие казахте, че тя застрашава националните интереси на България, и това е точно така. Обикновено, когато в България някой политически лидер създава нова формация, така вие малко с вашето име ще засегна в този случай. Има една българ, да, има една българска поговорка, която казва преоблякал се или е Сефтия. Сефтия. Значи господин Местан има дълга политическа биография. Ние не можем да му простим това, което до момента той налагаше като идеи и особено последните години като лидер на Движението за права и свободи. Така че неговият образ е натоварен вече с доста история, която е негативна и която винаги е била на ръба на националното предателство. Тази формация, която той създава, отива една идея още по-нататък в това. Първо използва турско име за една формация, независимо, че абревиатура скрита за абревиатура. Подтекстът е ясен, няма какво ни правят на идиоти сега. На неговата конференция учредителна участват представители на трите водещи формации в Турция. Присъства посланика Сюлейман Гюкче. Освен това, представителя на партията националистическо действие произнася една реч, в която казва, че неговата родина е там, където се говори на турски език. Ами айде представете си сега да отиде Ангела Меркел в Страсбург и да каже на французите, тук се говори на немски език, следователно това е моята родина. Или Путин да отиде в Катин и да каже нещо свързано с формация, която ще защитава руските интереси. Това не е невъобразимо. Това е невъобразимо и това в нормалната европейска практика не може да го има и не може да съществува. Не говорим вече за партия на етническа основа, защото тази партия на Лютви Местан е точно такава. Вие видяхте, че на учредителната конференция присъстваха може би 90% етнически турци. Там бяха всички имами, районни ходжи и така нататък, които са силно зависими от Външното министерство на Република Турция. Там имаше представители на изселническите организации, които знаеме, че се контролят от Турското външно министерство. И всичко това ни навежда на мисълта, че когато дойде време за избори, тези хора, които живеят в Република Турция, като изселници или техни наследници, под диригентската палка на турското правителство, тези хора ще бъдат откарани под строй към урните, те ще гласуват за партия ДОСТ и в България ще има партия етническа в следващото народно събрание. И то партия, която ще защитава чужди интереси, а не българските национални интереси. Защото от действията до момента на господин Местан и това, което беше излъчено като сигнали, всичко това показва, че ще защитават интересите на Ердоганова Турция. Това е така, само че според мен тая партия няма да бъде регистрирана. Почти съм убеден, а и да бъде регистрирана, реакцията на политиците вече ще бъде безспорно. В момента според мен се чака заради международната ситуация. Чака се, но усещам, че патриотизма в българите все повече се заздравява и ако хората около Местан си мислят, че подобен вид действия ни разколебава по някакъв начин, много се лъжа, защото всъщност постигат точно обратния ефект. Първо, тая партия няма да бъде регистрирана, това е моята прогноза. Второ, тя свърши една много полезна работа за българите, обединени, това съм убеден. И в крайна сметка, това, което Местан изрече, оставам настрани думите там, където се говори на турски, защото това са пълни простоти, с извинение. Когато той заговори за това, че това е партия, която защитава атлантически ценности,
Ами, че той, американският президент, влезе в конфликт с Ердоганова Турция и Турция вече не е онзи стратегически партньор на щатите в НАТО, който беше преди. Тук самия Местан не си вярва, като говори. Така е, това, което казвате, вероятно наистина ще се случи. Въпросът е какво ще последва от тук нататък. Да. Тъй като ако целта на Ердоган чрез Местан в България радикализация на турците или на мюсюлманското население в България, тогава смятам, че тези стъпки, които се правят, са в тази посок. Иначе така външнополитически анализ е точен и е правилен. Смятам, че Турция постепенно губи доверие като партньор на Северно-Атлантическия военен пакт. Това, което се случва с непрекъснатите гонения срещу кюрдското население, което е огромен процент от живеещите в Турция. Наистина в Югоизточна Турция си съществува реално една гражданска война. Вие виждате, че Ердоган след последните атентати непрекъснато хвърля вината на ПКК за тези атентати. Накрая се оказва, че това са представители на ИДИЛ от Сирия, които са извършители на атентатите, но той използва всеки един такъв случай, за да разруши някакви градове и села и да унищожи част от кюрдския елемент в държавата. Затварят се интелектуалци, прогресивния елит на Турция в момента или в чужбина, или по затворите. Журналисти, които дръзват да кажат нещо срещу политиката на Ердоган, също биват затваряни там. И всичко това показва, че Турция, вървейки в обратна посока на посоката, в която върви нормалния свят, няма как да бъде част от нормалната европейска цивилизация. Разбира се, Европа, пак се връщаме към този либерализъм, който като че ли е обезличил лидерите в Европа. Ние виждаме, че няма силни фигури, силни лидери в западната част на европейския континент, които да застанат рязко и да отстояват позиции. И Ердоган използва много умело тази ситуация. С сила, ползвайки бежанския проблем сега, налага своите претенции, първо за получаване на огромни средства, които до момента са договорени в порядъка на около 6 милиарда, но се говори за около 20 милиарда обща стойност през следващите години, които той ще поиска. Ползвайки ситуацията за създаване на зони за сигурност, това, което Турция претендира в Северен Ирак, т.е. кюрдските райони да бъдат контролирани и турската армия да има право да извършва операции там и да настанява войски, което реално означава агресия и експанзия в чужди територии. Създавайки такива формации като тази на Местан, които допълнително внасят напрежение в суверенна държава. И то не само в България. Турция се опитва да се меси в други зони на Близкия изток, на Молдова по отношение на гагаузите, които вече обяви за турци и им дава права и гражданство в Република Турция. Така че това е една целенасочена политика и тук наистина ми се ще лидерите от типа на Виктор Орбан да излязат като водещи фигури в европейската политика, защото наистина тези хора, преживели различни политически режими, се оказаха много по-устойчиви и много по-трезво мислещи от западноевропейските политически лидери, които наистина мога да кажа, че са абсолютно импотентни политически в отстояването на интереса на Стара Европа. Изглежда този безбрежен либерализъм наистина ги е направил някакси нефелни, както се казва на български. Ами вие виждате, ние срещу бомбите на терористите реагираме с плюшени мечета. Слагаме си постове на Фейсбук страниците с знаменца и плачеме и скърбиме за жертви до следващия атентат, когато може и ние да сме част от тия, които ще бъдат жертва на ислямския фанатизъм. Човек не може да обича цялото човечество. Човек може да обича определени хора. Дошло е време на оцеляване. Да, нека да бъдем реалисти по отношение на възможностите на хуманизъм. Бих искал да разгледам и въпрос с бурките, защото той днес в Пазарджик са ги забранили. Знаеме, че в Вълкосел вече едно 15-годишно момиче, което се е появило с забрадка, е било наказано. И сега ние лесно можем да говорим с вас по този въпрос, тъй като
Вие сте бил учител, аз в момента съм и си давам сметка, че не бих допуснал в класа да влизат не само с бурки и там с други забратки, но и такива с каски, с шапки от всякакъв вид. Това го има в училищните правилници и ми се струва реакцията срещу това нещо много неадекватна. В крайна сметка, във Франция, още преди 5 години, Саркози забрани бурки. Прие такъв закон, да. Да. Затова от тази гледна точка предполагам, че не трябва, може би парламент трябва да се намеси на национално ниво или няма такова необходимост. Напротив, обсъждаме този вариант вече по отношение на приемането на някакъв законопроект, който, предлагането също на законопроект, който да внесе забрана за цялата страна, да не се налага отделни общински съвети да вземат индивидуални решения, да, в тази посока. Но нека да почнем от прагматичната страна на нещата. Добре. Така слушах коментари много по този повод, макар че пак да не прекалявам с нашите заслуги за оповестяването на проблеми в страната, но ние по този въпрос говорим от ВМРО от доста време. Правихме протести в Пазарджик пред районния съд по отношение на делото срещу имамите, които проповядват радикален ислям. Да, преди 3 години беше и слава Богу, събуди се обществения интерес и вече ще има присъди за тези имами, които заслужават да бъдат наказани заради проповядването на омраза и на едва ли не на джихад сред тамошната циганска общност. Но първо, за бурките, как човек, когато среща на улицата една жена или някакъв субект, който е забулен, може да разбере какво се крие под него? Мъж, да, жена, терорист, ислямист, и опасен ли е с колани, какво смята да направи. Вие сте поставени пред една ситуация и аз виждам страх вече и в България, макар че при нас не е толкова силно изразено присъствието на такъв арабски елемент, както е в Западна Европа, но в моловете, когато отидеш и видиш някоя жена с фереджа, да речем, хората като че ли започват да странат и изпитват, че дори аз съм го изпитвал лично, да, така, леко чувство на страх за това, че не знаеш този човек срещу теб какъв е и защо така е облечен. Това всъщност е част и от идеята на ислямизма да всява страх в хората и да създаде една не толкова ситуация, а чувство на неизбежност на това, което предстои и се случи. И това... Чувството, че терора може да те посече по всяко така време на дълна. И да те парализира и в крайна сметка да в един момент да станеш безсилен да реагираш и да приемеш това, което те ще ти наложат в един определен момент от време. Така че за бурките това. Също важи и за момичето, което видяхме, че показва и изразява своята религиозна принадлежност по този начин, по който смята. Чух и бащата и съответно мюфтията там от съответния район, който беше дошъл. И те казват ми, това е традиция, Корана повелява така да бъде и ние не можем да противоречим на нашия закон. Първо, това изобщо не е вярно, тъй като и мюсюлманският свят, колкото и закостенял да е в своите възгледи, все пак е извървял някаква еволюция последните столетия. Ние виждаме, че държави от Северна Африка, от Близкия изток са светски държави, хората се обличат по-европейски и това е положителен етап. И дори ако прочетеме някои от романите на известните турски писатели на 20 век, да речем, вие виждате, че тематиката там почти винаги е една и съща. Конфликта между консерватизма на старото ислямизирано поколение и идеята на младите хора за нещо ново и нещо светско, което се случи. Значи ние отново се връщаме в обратната посока на часовниковата стрелка към едни времена, които отдавна са отречени и са отминали. Но в крайна сметка, освен чисто прагматичното, което казах, тук има една друга много по-важна идея. Не случайно се строят толкова много джамии и се дигат минарет. Не случайно хората са принуждавани да се забуват или да носят дълги бради или различни символи на радикалния ислям. В момента исляма маркира територия. Там, където стърчат минарета, там, където има забулени и брадати хора, това е света на исляма. До там стигат нашите
претенции и до там. Много силно там са ни маркирали земята. Ами, идете в... 300 джами, бурки, символизиращи мъже с бради, вече ги виждаме. Значи, стратегията е даже тази партия да не бъде призната от съда, да бъде нелегитимна, инвазията няма да спре. Инвазията няма да спре. Това може би е връхната точка на наглостта на Република Турция. Да. Но дори това да не стане с регистрацията на партия, тя ще потърси други начини, други методи за въздействие. И наистина, моето подозрение, опасение, че може да има и по-голяма радикализация, да се опитат и някаква по-конфликтна ситуация. Сега си мисля, че могат да използват някоя партия, която е легитимна и така да се яват на изборите. Това е опасност, между другото, която... Разбира се. Като нищо може да се случи. Но понеже заговорихме за маркиране на територия, ще ви дам и конкретен пример. Имаме отново зрител, да го чуеме. Слушаме ви. Добър ден! Здравей. Добър вечер, по-точно. На времето Тодор Живко се фалил пред дипломатите, че сме много напреднали. А дипломатите, знаете ли какво са му отговорили? Какво ми се фалиш, бе, Тодоре? Ти имаш още диви хора, като срещат човек се закриват и бягат. Истина ли, вид ли, не знам, но натам отиваме. Добре. Лека вечер. Лека вечер и на вас. Хората остават, имат чувство за хумор, макар че... Нещата не са съвсем за смях. Сега сетих, че от днешна гледна точка някои действия на ония режим не изглежда чак толкова безумни, колкото си мислим ние. Но да не навлизаме чак в такава посока и времето ни е към края си. Няма да изчерпим всичките теми, които имах намерение да говорим с вас. Особено за вашите инициативи в Охрид, в Албания. Вие сте председател на Дружеството за приятелство с Албания. Срещате ви там с българите. Впрочем, искам да ви благодаря за това, а и както и за това, че в Враца сте подели патриотична програма между учениците. Искам да ви благодаря като човек, който е живял дълго във Враца и знае, че просто неговите народни представители трябва да обръщат внимание на града. Нещо, което е хубаво, защото политиката на вниманието към хората е много по-важно от всичко останало. Така че един последен въпрос и да приключиме, за да мога аз накрая да направя рамката. И той е свързан с това, че в неделя ще има конгрес на ВМРО. Той ще бъде редовен, предполагам. Вие какво очаквате от конгреса? Да, предстои 6-ти редовен конгрес на ВМРО Българско национално движение. 6-ти, разбира се, в новата история на организацията, да, да, да. Тъй като тя има 8 конгреса преди 9 септември 1944 година. Изтича мандата на настоящото ръководство. Предстои да бъде направен отчет както за организационното състояние и развитие. ВМРО се разрасна в последните години изключително много и региони, които бяха слаби в нашата организация, в момента се развиват много добре. Ще бъде направен отчет от евродепутата Ангел Джамбаски, от народните представители в 43-то Народно събрание. Естествено, ще бъдат избрани ръководни и контролни органи. До момента е постъпило предложение за председател, за нашия лидер Красимир Каракачанов, така че смятам, че още един мандат ще бъде преизбран. Разбира се, в негово лице ние виждаме обединителната фигура на цялата организация. Има 6 предложения за заместник-председатели, но смятам, че в ръцете на делегатите на конгреса е да направят най-правилния избор и да вземат точните решения. Но това, което в момента е важно, ВМРО трябва да съществува. ВМРО има своето място в политическия живот. ВМРО е един от стълбовете и крепителите на устоите на държавата и на национализма, на българския просветен национализъм, нека го наречеме така. И аз винаги съм изповядвал идеята и това, което вие споменахте при малко за моята дейност и за дейността на организацията, тя се води от принципа, че да си националист означава не да искаш чуждото, а да браниш своето. Ние в момента сме призвани да браним и да защитим и да спасим своята родина от всички посегателства. Това е хубаво за край на разговора. Да браним своето, не искаме нищо друго. Искаме си опазиме лодката, спасителната лодка в това море, читава,
за да може да ни запази. Няма как да бъдем благородни към всички. С това, дами и господа, заключаваме разговора с господин Красимир Богданов, народен представител от ВМРО. Аз му благодаря за участието отново. Надявам се, че през 1-2 месеца ще ни гостувате, защото винаги има какво да разкажете, особено за българите в чужбина, което ви е при сърце като работа. Сега ние продължаваме с рубриката Избрана от мрежата. А преди да започна да говоря по този въпрос, искам да ви кажа, че гаф на седмицата безспорно е историята с свалените от Нова телевизия карикатури на господин Чавдар Николов. Такъв гаф, общо взето, не си спомням да се е случвал в историята на последните 25 години. Може би такова нещо се е случвало преди 89-та година, когато Тодор Живков беше направил така, че неговия карикатурист беше попаднал под ударите на закона. Но това бяха едни мрачни времена, които сега като че ли отново се връщат. Странното е, че стават доста в, така да се каже, в средите на една Европа, която в никакъв случай не можем да кажем, че е загубила чувството си за демокрация, по-скоро го е увеличило. Защото след като се свалят карикатури, това означава и изчезват след това от YouTube, не само една, а всичките карикатури, това означава, че в един момент може да започнат да изчезват и хора. Не дай си Боже. За гафа на седмицата е безспорно, че това е... Дали има пряка намеса на Бойко Борисов, той днес твърди, че няма нищо против карикатурите и ще започне да си ги качва на Фейсбука. Очаквам с нетърпение това да се случи, макар че няма намерение да се спрятелявам с него, но някои други ще покажат как той украсява неговата Фейсбук страница с карикатури срещу него. Надявам се да докаже, че няма нищо против хумора. И така, последното, което бих искал с него да завърша днешното издание на Точка на кипене, е една статия от Deutsche Welle, в която се разказва много интересна история за един Робин Худ във Франция, който плащал глобите на всички, които носят бурки. Ето, забележете. Преди 5 години, когато във Франция влезе в сила забраната за носене на бурки на обществени места, Некас решава за пръв път да плати една такава глоба. Некас е героят на тази положителна творба. От тогава той е изплатил общо 235 000 евро за адвокатски хонорари и наложени глоби на жени от Франция и Белгия, които няколко месец сред Париж също забрани забулването на обществени места. В Белгия Рашид Некас е платил до тук 259 глоби. Бившият президент на Франция, Николас Саркози, беше първият политик в Европа, който наложи с закон забраната да носят бурки на обществени места. Тя се отнася също и за забулването на лицето с шал, маска или мотористски шлем. Но потърпевши са най-вече мюсюлманските жени, които носят ниджаб. Под ударите на закона попадат също и бурките, т.е. цялостното забуване на тялото, но те не са така масово разпространени във Франция. Когато се приемаше забраната, нейните привърженици се аргументираха с това, че забуленото лице противоречи на френския принцип за съвместно съществуване. И още един довод беше изтъкнат тогава, че забулването на лицето застрашава обществения ред и националната сигурност. Кинорежисьорката, социоложката Агнес Дефео, твърди, че не става дума толкова за нарушаване на някакви принципи, колкото за това да се вбие клин между хората. Тези жени често биват оскърбявани по улиците, казва Дефео, която от години се занимава с темата за жените и исляма. Тя разказва за случай на спонтанен аборт на една жена през 2013 година, след като двама мъже я нападали, за да я принудят да си свали забрадката. През 2014 година Европейския съд за човешките права одобри френския рестриктивен закон срещу
забулването на обществени места. Експертът по политически ислям Оливър Рой казва, че съдът е взел решението си неохотно, но категорично. И допълва. Интересното е, че те съдиите не обосноваха решението си с изолацията на жените, а с френската култура. Рой допълва, че хората с мюсюлмански корени и вярващи и невярващи имат усещане, че забраната за носене на бурка фактически увеличава натиска върху исляма като религия. Във Франция живеят 5 милиона мюсюлмани. Само 2000 жени са се забулвали редовно по времето, когато законът влезе в сила. Защо трябваше да се предприемат мерки срещу нещо, което е по-скоро изключение, няколко стотин жени, повечето от които са конвертирани французойки? Много интересен въпрос. По данни на Френското вътрешно министерство, полицията е наложила около 1500 глоби на 908 жени за периода от влизането на закона в сила до октомври 2015 година. Носенето на ниджаб, форма на бунт. Социоложката Агнес Дефел казва, че повечето жени носят ниджаб на пук. Някои смятат, че трябва да се защитават от атаките срещу исляма, други пък изобщо нямат религиозни мотиви. Носенето на ниджаб е проява на бунт срещу обществото или родителите. Тези жени искат да бъдат различни, казва тя. На мен ми се струва, че тази трактовка изглежда прави жените с бурки да приличат на нашите хипита. Но това е трактовка все пак на Deutsche Welle. Рашид Некас пък твърди, че жените, които са били глобени, не представляват никаква опасност. Те се казват Мари, Емили, Хенриет, французойки са, имат френски корени и не са заплаха нито за обществения ред, нито за сигурността на страната, уверява той. Некас плаща само глобите за носене на ниджаб по улиците, но не и за глобените жени в молови и други обществени сгради или такива, които са финансово санкционирани за обида на полицаи или за употребено насилие. Самия той не харесва забулването, но подкрепя жените, които го правят. Това е история за един човек, който плаща глобите на жените във Франция и Белгия, които носят бурки. И вие чухте и позицията на някой от обществените лидери в обществото, че едва ли не някои жени носят бурките само за да демонстрират своя бунт и че те са натурализирани французойки и техните имена. Аз искам само да припомня накрая, че повечето от терористите, и това е факт, които извършиха ужасните престъпления, искам само да припомня, че през 2014 година от тероризъм са загинали 38200 души. Та да припомня, че терористичните атаки са направени от хора, които много дълго време натурализирано са живели в съответните западни държави. Така че сами си правете изводите. С това, дами и господа, точка на кипене тази вечер приключи. Останете с програмата на телевизия България 24. Утре, в петък, ще бъдем заедно с колегата Мартин Христов по формулата двама гости, двама водещи. Очаквайте ни на същото време и в същото място. А сега от мен лека вечер.